Така, само да ви покажа, аз съм в този бранш машина от хората на Евелин Михайлов, фондация Въздигане, това е от исторически парк. Това е касовия апарат. Сега, вижте, забележете, има номер, не пише фирма. Касовия апарат какво пише? Автономен сервизен режим. Димек, апарата е изключен, пускаме напитка кредит 10 сутинки. Така, чакайте да завъртим малко, виждате. Натискаме и трябва да издаде касова бележка. Но понеже апарата си го изключил и големите патриоти, какво правят? Както виждате, касова бележка няма. Големите патриоти какво правят? Укриват данъци и стават инвеститори къде? В исторически парк и вършат много патриотични неща. Много патриотични. Като, значи какво става като спестява данъци? Аз плащам, той не плаща, обаче той е големия патриот, разбираш? Мисля, че има 7 фирми за да укрива ДДС и си е изключил апаратите. Това е този човек. Ето това е от хората на Евелин Михайлов. И какво пише? 1% от оборота в подкрепа на българската култура и образование чрез фондация Въздигане. Благодарим! Отчет. Значи, има от няколко години облепени са машините. Как ще декларираш какъв процент от оборота даряваш, като ти не си отчиташ оборота? Как го декларираш? Искам да разбера. Как го декларираш? Какво си дарил до момента? Аз не съм видял сертификати за дарение на този човек. Още повече, че той се рекламира фирмата, като физическо лице ли дарява, като фирма ли и т.н. Та това са патриотите. Братовчена на Копейкин, Николай Кръстев Костадинов е същия. Апарати няма, изключени апарати. Обаче има претенциите човека, от един стана народен представител в Народното събрание. Той иска да управлява и да разпределя моите пари, които аз насям. Че откъде на къде бе изрод такъв? А? Откъде на къде бе? Че подкупи ще раздаваш, ще си злоупотребяваш със служебното положение и искаш да управляваш. И аз трябва да подкрепя, който ни та подкрепя предател. Евроатлантиците са предатели. Евросъюза на бил съсипал. НАТО на било съсипало. А кой живее в тая проклета страна, бе? Кой взема решенията, бе? Петолъчките къд вас. Нещастни. Царвули. После Евросъюза бил виновен. Че познавам и други хора, дето големи русофили, пък участват схеми за разграбване на пристанище Варна. Дава 10 000 лева на заем, само приятели, близки до председателя на борда на директорите. За една година му връща 5 000 лева лихва. Пристанище ето върти, не знам колко милиарда. 20 милиарда ли минават стоки през него. Вие вярвате ли, че един тюфлек може да даде 10 000 лева на заем на пристанище, дето върти 20 милиарда? И в тая схема са намесени много други хора. Делян Пеевски е бил председател на борда на директорите на същото това пристанище. Да ви кажа, да ви светна, на 21 години. Мръсни цървули нещастни. И ще мълчат тия лайнари на патриотизъм ли? Патриот е той, който си спазва законите и си плаща данъците. Ето това е патриот. А не тия мърши. Защото ми писаха едни клиенти, има документи за това, че е укривал данъци. Защо не ти проверяват всички фирми, а? А? Когато ГЕРБ владеят държавата и владеят НАП, защо бе? После не били обвързани с ГЕРБ копейките. И тия си правят нов политически проект. Плащай ти, глупако, втория данъкоплатец в моя бранш. Дадоха ми златен медал, защото внасям много данъци. Още.